3,5 по Рихтер разтърси района на Велико Търново. Снощи в полунощ епицентърът е в района на Стражица на дълбочина около 10 км. Земетресението е усетено и в Горна Оряховица, в Попово и Русен. Мартин Георгиев разказва. По разместването на земните пластове хората в Стражица бързо разбират къде е епицентъра. Преди се измолозите. Вранчанското салюле пък нашето така подскача и сякаш беше нашето стражишко. Да, понеже тук минахме сериозно земетресение минахме и просто хората са в страх. Страх е. Трусът е усетен в радиус от десетки километри. Бесънна е била нощта и в Горна Оряховица. Какво усетихте? Ами просто леко люлене. Люлене? Да. Бая люлееш. Смятай къща, пръщиш. Едно от най-катастрофалните земетресения в родната ни история е именно в Стражица. В неделя след обед на 7 декември 1986 година градчето е разлюляно от трус с магнитуд 5,7 по Рихтер. Проблема. Съборени са 15 000 сгради. Загиват трима, 80 са ранени. В Стражица става страхотно гробище. Улиците виждат колко са мръсни. Ние не можем така да... Не само това, и продоволствието, и всичко. Значи ние сега сме като някои удавници. Чакаме да ни подадат ръка от някъде. Те, друго няма. 30 години по-късно в Стражица няма следа от бедствието. Единственият символ на унищожителното земетресение в Стражица от 1986 година е сградата зад мен. И часовникът замръзнал на 16 часа и 17 минути, когато е бил трусът. Останали са и снимките на 64-годишния фотограф Николай Христов. Най-ярко си спомня разрушената детска градина. На главния вход на детската градина се виждат разхвърлени и повредени играчки. Работниците просто са оставили тая повредена кукла на парапета. Тая снимка показва това, че природата винаги е по-силна от нас. След снощния труст нямаш щети и пострадали.